Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на два технически въпроса, които е изпратил Орлин Димитров. Първи от тях е защо 7-степените скоростни кутии бяха заменени с 8? Как това променя работата на пилотите с педалите, с гъста, спирачка, съединител и каква е процедурата при стартирането на пилотите в момента, защо се случваше така, че Мерцедес имаха толкова много проблеми по време на стартовете през миналата година, а сега с въвеждането на допълнителни елементи в управлението на съединителя всичко се получава доста по-добре. Значи първо, скоростните кутии бяха променени тогава, когато бяха завишени изискванията към тяхното използване. С 8 предавки просто много по-добре може да се използва тази цяла нова хибридна технология на задвижващите системи, които има в момента във формулата. Освен това, скоростните кутии трябва да издържат доста голям брой състезания вече, не както в миналото да могат да бъдат сменени след всеки състезателен уикенд, даже след квалификация за състезанието. Така че всичко това доведе до усъвършенстването на тези механизми, по-малка е загубата на сила при смяната на предавките. Знаете, че предавките се сменят по-бързо от мигването на човешкото око. Просто всичко е усъвършенствано и нормално е при положение, че серийните автомобили вече в така по-високия клас, по-добрите автомобили са с 8 степени автоматични скоростни кутии, същото да се случва и в Формула 1. Що се отнася до стартовите процедури? Знаете, че постепенно в политиката на спорта в последните години е повишаването на ролята на пилота при управлението на автомобила, при стартирането му, при всички останали важни процедури. Пилота трябва да има решаваща роля. И ако в миналото, чрез натрупването на данните в бокса, пилотите получавах информация от инженерите за точките, в които при примерно стартирането трябва да започне работата на съединителя, да започне да приплъзва, той това е, което те правеха с пръстите си, но те получаваха информация точно за тази точка, за това засичане, което го правеха на вулана от бокса. И след това, когато вече трябва да се прехвърли цялата енергия към колелата, да отпуснат напълно съединителя, всичко това беше предварително планирано от страна на екипите и пилотите просто го изпълняваха. Миналата година, когато пилотите не получаваха тази помощ, всичко трябваше да правят сами. А специално при Мерцедес технологията бе толкова изчистена в посока работа с инженерите, че за техните пилоти бе по-трудно, отколкото за останалите да се справят сами с тази процедура. Сега не просто самите ръкохватки или начина на работа на перата, с които се управлява съединителя, е променена, но и цялостното усещане, което има пилота за сцеплението, за работата на съединителя, за това кога да започва той да зацепва, кога трябва да спре прехвърлянето на енергия през него. Всички тези елементи в карането са много по-ясни и за Ботас и за Хамилтън е много по-лесно да управляват техниката, защото вече те сами изграждат работата на съединителя в тези предварителни обиколки. Те усещат как точно да го управляват и затова нещата се получават по-добре. Иначе, отново самата задвижваща система, така както и в миналото, има една по-различна програма за прехвърляне на силата към задните колела, която се използва само в рамките на 90 секунди. Пилота няма право да сменя този режим, която се ползва само на старта, но това е запазено като, как да кажа, като използване на техниката от страна на пилота в хода на всяко едно състезание, но сега просто неговата роля при оперирането, при управлението на съединителя е много по-голяма. Иначе съединителите не са се променили като конструкция, многодискови, те са около 10 см диаметър, само много финни, много специфични компоненти са, които се управляват естествено, както и скоростната кутия, чрез
действията пряко на пилота, да, през електроника, хидравлика, но при всички случаи няма право, примерно, компютъра да се намесва, да има някакъв тип traction control, подобни намеси са абсолютно забранени. Всичко зависи единствено и само от работата на самите състезатели. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.